Е, де, забрах па да си пуснем тъпия. Сте ли ма не забрави, бе? А? Какво забрави, сте ли ма? И стрима, и това, дет съм си подредил тия. Тук е бос. О, значи бързи сме. Това. Имам ей, как го за... За мишката съм си изкарал някои копчета отстрани, съм си изкарал. Примерно мен е Space. А щелна? Space съм го разделил на две. Мисъл не ми е цял. Да знаеш, тук на входа слагам два капана. На кое слагам два капана? На входа. Долу, дето е във. Тук на Bloodline XP. Тя там долу отвора вратите на тия глупаци. Значи е това там, ще ни казва ако има хора. И това отзада, нали не си казал? Не, не, не съм. Взели си Bloodline е тук? Мхм. Тя път да не са го направили вече за трима човека. Уша. Тук има... Оп, идват. Оп, има човек. Виждам го. Къде? На къща от там, де дойдохме. И двамата са там. Още ни пусне мухавата, внимавай. Идва към тея муха. Приключих я. Е, там е.
Взе ли го? Е там отвънка. Ама един ли? Двама са и другия е там. Там Ох. където са капаните е мой. Да, бе, да. Забравих. Те са в Да гората, мапа. в гората са. Ще ги нападаме ли ли? Тук има спешъл амо. Къде бе, къде ги мърка? Аха. Това вижда ли някъде вътре ти? Спешъл. Вътре кръв, вижда ли някъде? Не, само вънка има. От тук са пак, пак се приближих ти. Да ти го тури на устата, бе. Видя го в последния момент. Долу. Точно там. Това между другото нещо стана и с багиаса и не можах да го оцеля. За тебе май. Не, ти си на тавана. Уби ме. С това пас хедшот ще ме убия. За тебе. Брат, за тебе. Ето тук ме убия, ето тук от стълбите. Вътре. Майко ми, брат, не гледаш ли в коя посока съм легнал и гледам? По принцип, герой ти падал там, където са убили, в такава посока. И сме с кулото. Първа игра, брат, то пълен леш, чакаме ако се... Не почваме добре, викаш. Ти остави другото и го чуваш. И пак не се завърташ да го ева. Да, си за нови слушалки. Разсипаме за 3 секунди точно. И аз тук малко не играх като хората, честно казвам. Нещо се въртех като помпо. Не виждам първата игра. Твоите кампани. Майката ми е вала. Тежко. Всички ти ги изявах. Стримни че да гледам, бе. Стримни че да гледам. Има. Лайв сме. Е, къде? Къде да гледам? В YouTube. Това ще прата линк. Да виж какви сме бълъци. Ели па я. Сам кажи като пуснеш линка. Не, сега ще го пусна.
А, не то чух, извиня. Сега го пускам. Пуснете. Вики, пак ще играме с ленсовете ли? О, дава, слен с шига как. Ради съм аз. Аз имам някакъв леверинг, да пробвам някой Уинфилча. Тук е маса едно. Само да не съм го махнал, ето го. То голямо забавяне има, то голямо забавяне има между тива, човек. Еми да. Само че и ти се чуваш в стрима, да знаеш. Да не се плаши като се чуваш. Аз съм го пушнал на... Такова пусно съм го на... С минимално забавяне да бъде. Ти държиш пушка, ами вики, а тако държи, бе, тука стик за голф, да. Та, направо се го съсипа, го вики, а то. Това е такова, това е бомбленс, това е едно... Много добро оръжие, стига да мога да го играеш, аз... По някакъв път ми се сбъдва, по някакъв път не може. И много бавно зарежда играта, брато. Не може да бъде той. Тър се зарежда много по-бързо. Това нещата са малко относителни. Викторе! Каже. Герой ти прилича на брат на просек от Middle Age, брат. Това ще... така ще излежи вторият ти син. Бога ми, не мога да оцеля тъпата курва. Че ако го взървате от дебеля. Тук има спечел рамо. Гледа, не мога ги оцеля, бе, бате. Къде викат спешъл имам в къщата или? Нещо не пусна, да.
Не би го сега. Е, тук е, тук. Откъде А, там стигнаха? има хора, значи. Що ги стреляш толкова с пистолетите, Трябва що да не има извадиш хора, бе, снайпера? Густо. Аз имам някакво много странно латенси. Имам забавяне. А тия гарги тук, кой ги дигна, бе? Мен не знам. Е, бати, та шака, бати. Знае. Тя май са на Чърча. Та курва мера си пават. Добре, са на Треч. Червенчко. Треч, айде най. Що не за култове? Що дърчам за, за трета? Некъде, ако видиш кръв, свиркай. Е, тука. Ти са от арекът ги лутни, ти коста. Мисля, събираме такива. Култа събираме, за да разбереме къде е боса. Тираме да го изгърбиме. И като го изгърбиш, ко? Има... Тогава целият мап разбира къде е боса и че има хора там и идва да, да те гърбат. Като, го, като мине банишинга, може да го вземеш и имаш 5 секунди и можеш да виждаш горе-долу къде се намират противниците и да ги изгърбиш. Колко пуска на мапа, колко чека? 12. Ма се надявам малко да го повеличат. Не може да ги търсите както ви сега се ходите и да ги видите просто и да ги изпортите. Можеш. Можем, ама... Я вземи куто. Горе-долу след второто или на първото кул става кютека, или на третото. Винаги така става. От тук е малко хора. Кога гаранция ще има хора пред нас да чекават? Ами те го взривяват в момента. Колко култа трябва да намерите, че да ви пусне боса? Три.
Не, то било от началото, но идеята на клуб е да знаеш къде точно отиш да го гърбиш. Е, даре, даре, даре. И вие сега вече го знаете къде ви намерите тринала. Да, е тук горе в... А тия вече се гърбат там, има някой с Ромеро. Е, там е боса. Ето, тук има човек. Ей го, вътре. Е, не човек. Няма значение. Е, там от среща има хора, гаранция. Ако имаш проблеми с патроните, свирка. Не, това нямам. О, къде е умрял? С помпа е. С кардуел. Вътре в сградата. Не е тук, бе. Да не е скочил долу да клечи някъде. Мене там му уби точно като влезеш. Това нищо не го яде, бе. Его, его пака. Само внимай да не е с такова. Да се саморевайва. Ай, нали са двама, бе? О, той има доч. Прилапвай го. Не ми трябва. Той е такъв доч снайпер. Или да го взема. Аз ще го взема. Вико ти даря твоята кръв да можеш да ревайвнеш него, тъй ли? Не точно. Като умреш, имаш право долу, където ги виждаш тия червените барове, това ти е кръвта и още взето. Всичко, всичко заедно е на 150. Голямите барове са по 50. Малките барове са по 25. И като убия... Къде да има още хора? Губиш по един бар, разбрах. Да. И мисъл, няма значение дали е голям или малък, винаги е по един бар губиш. И така. Аз след тук той ще може... застана. Добре. Той може да ме ревайва. И той не губи кръв, смисъл. Той губи кръв, когато използва един скил, казва се некромансър, и той да ме съживява от разстояние. Тихо, тихо. Чух, че мама зад мене хора. Е, от тази стена. Отдолу ли е, горе ли е, в къщата ли е, къде е?
тук точно до баниша, нищо не чувам. Неко тичаше, ама кой тичаше, къде тичаше, вата е. Добре, значи има още един тим със сигурност. Ай, че са много близко, а. Това ми стана интересно как не го фана поизана. С помпата вътре падава. Мирезлив. Е, може би, защото му мириш краката и тия смръзливките не виж как ходят да го порат. И ти не го ли убиве? Гръмна го. Ти не го ли убиш ти оръжие, Вико? Убих го, бе. Марито, ти ли славиш някакви неща? Аз троших джама тука. Я го гледай. Чисто е. То само един ли е за окулото на алигатора? Да, то е само едно кул. Какво правим? Нищо ли го сгъваме то? Тук има два отбора, ние сме трети. Там може би ще е някъде четвъртия. Абе, той... То лещинг бяга във вата. Виктор, ето стоя ти ли го уби, бе? Двата ги убих аз. Аз къде се хвърли от тази ползен бомба? Ясно, то затова не го фаща. А какво е то скил, дето ставаш някакъв, ръците ти излизат напред и такова? Вампирасваш ли, Коста? Това е съедно да прочетеш къде е клуто. Марто има да пречи, че ако се даме ги пучнем, другия ще е на съвсем друго место. Гарантирам ти. Добре. Това, те на него го оцелих. Я го гледай. Да, бързо. Чисто. Това моя си ни чака. А кога свършва реално играта? Смисъл, кога свършва ти нещо? Не мога да екстракаме в момента да избягаме. Не, не, че са 28 минути. Ме ви искате да ги намерите, да ги избите ли? Но ти на принципа на Тарков ли? На кво е? Ми нещо ко.
Само че ми е уестърн стайл. И е доста по-просто от Тарковия. Ще ми ги гърбим ли, Вигя? Еми, нали искаш да ги гърбим, или искаш да бегаме? Как кажеш? Ей, ти кажи. Тебе чакам да кажеш А, ти хома какво ги искаш. пробваме, ебал съм го. Или печелим, или губим, това. То не мърда оттам. Но Да ви го не. виждаш на карта ли къде? Е, не, сега ще го отвориш и виж тук едни такива светкавички парат. Чисто е. А добре, що за тях ти гари? Не знам. Да, не е това като теб да се телепортира в последния момент. Я огледай. Имаш ли да огледаш, викам. Двама са точно пред нас, е там. Вече нямам секунди да знаеш. Аз имам. Те са отдолу под земята. Аз тръгнах. Как бе, бате, бе? Аз се изложих се тука. Много слабо изпълнение, Мартинчо. Що така реши да минаваш покрай мене? Ми тръгнах в това, в облака. Ти тръгна, брат, ама. Викторе, как те плоснаха, брат? Тежко. Не, брат, така е. Аз знаех, че се покаяват от двама. Няма как више, не можах и бомбата да метна на време. Въобще. Каръщината е пълна. Аз сега ги сменя вайс, бели някой герой го облича и да бегаме. То само ги въртиш тия герой. Ще чакай, така ще направя. Аз имах старата голема кютечка.
екстра. Тя прави демидж, това е 200 демидж, ма е правил. Стария Краун Кинг. 179 прави. Ама от 26 метра убива. Ами имам 3 патрона и половина. Добре, жбата. Обаче не знам защо има такова, защо така ми лагва. Латенси няма, ми дава забавяне в картината. Нямам представа. Пинга ми е някакъв между 30 и 60 се движи. Че от процесора. Е, да, точно от процесора, да знаеш. От видеокарта освен. Гигабайт по принцип не са много добри. Айде, сега е добре, 16 латенси. Не знам защо моим стран чуш, че ще ги намерим тия са тук в началото още. Има гарги, внимавай. Нямам нищо против, честно казвам. Към кръвчица. Не, не, гуд съм. Оп, скил поинт има тук. А, не вземам. Еми, ако случайно оцелееме. Добре, бе, какъв е то дъжд само... Оп! Гарге! А, да. За тебе летяха гарге. Зад мене. А, дум. Бе, къде си тия гарги? Аз съм много... Не, въобще.
Някакви точки. Ако ти трябва. Това пък къде е залепено на вата? Вече на камъните го лепят, бе, брат. Де би го пуснат и дева? Обаче за втори път ми се случва два пъти подред да играя на едно и също време. Ние трябва сме на друга страна. Добре. Мерси. Без искам, а те... Направо ми отвори прадюхата. Ех, патици, копале. Ще ме имам мекът. Тя май са на стон мила. На стенлито. И патици. Чава, що за обикарам? Правда има патици. Много си далече, бе, брат. Търча към тебе. Мой да не са тук. Това ще ли? Май по-скоро са на другото. Да, бе, на горното са. На стенлито. Давай на там. Е, там някакви огньове пушат. Долу има помяни. Его, бе, горе. Е, там влеза в джама. Его, горе, пак изскочи на джама.
Неко умре. Аз го убих. Е, го уби, мога ли я маркнеш? Е там. Но още е червен. Е, те са двойки, брат. Тук има още един труп. А босът си е червен, нали? Да. То е горе някъде. Според мен то се е залосо някъде долу из... из вагоните. Не, тук го чувам някъде тич. Е, оттам отвън се чуват хора. Не. Може да не са хора. Внимавай тук. Нали видя къде е трапа? Да. Под джам. Пешака горе, да с катана, внимавай. Айде, чао. Дигна си мен, приятеля. Тихо малко. Трай. Става ли? Да бе парк ще дойде, брат. Събори ме. Бяло. Мала го то кавал. Брат, ева го гледай тоя трупа му, брат. Кво ти става, пиян ли си? За кое? Отиви да му виж трупа да не се дигне. Как за кое? Не бе, бяло е бе.
То да го убих с катаната да се дигна. Не бе, гори. И другия гори. То ги запали и двамата. На практика има още около два тима. Трябва да има. Да знаеш. Ако има също трап. Добре. О, видя ли го печага как сте лутеше вата? Ай, вата е тигра. То отвънка е добре, жив е да знам. В смисъл, не че е жив, ами още не, си, не можа да го запалиш. А тук съм сигурно нарочно го качих. Добре. А, тук има кеш. Той да взема. А. Кво? Изди, той е изгорел, всичко е изгорел. Ей, ти един е там, да си го убил. Не, аз го бих ето тук. То там беше убит, това е било от предната битка. Кой си убил? Къде? А, то от тук. Бата, сега не мали ходиш да го учиш. То може да се лути между другото. Но има капан на него, чака го махна. Не бе. Но обаче трябва да има още някой някъде. Аз пуцам. То отвънка съм отворил трапан под него. Чисто. Оп, спешава му. Така да го взял за това. Това тук трябва служи ли си му, или? Не, аз му го махнах всъщност. Къде спеше ламото? Долу ли? Да, е тук в вагона. Чакай, в то ли беше, чай да не те излъжа. Ма в то другия трябва да е. Е, го е тук, е. Тук е, тук е. Ма екстра, айде. Еми, на къде ще тичава? Надолу. Надолу, айде.
Не, само вземаме тако. Спешала му. Обаче нещо взеха вече тия да ми такова само добавят такива меле оръжия. Какво било? Викам добавят само меле оръжия. Чисто. Да. Добавя заради солтата, ма. Еме, Аз правям. добре. Айде обясни ми за какво са. Окей, катаната разбирам. Чука и някакви такива ги разбирам. Ама то са малки мечове, голями мечове, средни мечове, без мечове, с мечове. Как се едвам пред тебе? Аз минавам тук при призана до спешъл. Да приберем една осмичка. Ти ли беше това? При мен е чисто. Не понимава чувство. Не още едно алтарче да взема, да мога да се върна. Ма то се да. Мама видела. Чисто. Това. Бездискам. Чувам стара шмера. Виждате подлузане. Същите лузане на патронче. Оцелих ли те? Колко ти взе? Кажи речи 23.
Абе, ако те оцеля с помпата, какво ще стане? Я чакай. Един цял бар. Добре. Товате. Мислих да ти дам да ме оцелиш с това с копието, да ме гръмнеш веднъж, да видим какво ще стане. Ама аз знам. На следващата. Следващата. На следващата нямам време, после едно те дигна мата. А не бе ти хуя. Ме гръмнеш да пукна? Едва ли. Не би трябвало да умреш. А не, невъзможно. Това, как му го закачих това на анала, както му те ще педава просто. Да, вместо. Зор да те избути и да те, и да те, да ти сложи такова. Еби пък ти. Е, са, човека си е прост. Сега даже си качу и скива, където да виждам на Dark Side. Бра. Една точка. Че да пуснат, дигам далече, че... Чах ми си простак и без това. И... И те пора. Пора се начепа ми. Накачи ли си скиловете ти? Да, ба, съм... Обстой малко. Готов. Че да видя. Има една точка, какво да кача. Това е за смяната на оръжията по-бързо. В смисъл беше умно да ги правиш, за да не те чува, че сменяш оръжие от оръжие на оръжие. И защо си купил, защо си взимал Quartermaster, като ходиш с единични брат, щарки? Quartermaster ми се е паднал, брат. Ти не можеш да сетиш обаче. Между другото, ти не знаеш какво мога да правиш. Знам. Вече можеш да махаш скиловете и ти взима, ти намалява му една точка, значи той строя 6 точки, ще ти върне 5 точки. Айде, ето, буф. Вече ги оправиха тия работи. Да, добре. Не съм... Аз ти видях, че махаш по едно време, но викам. Саем 6 точки, че ги да видим какво качиме. Това болят грава, не. Пак молето може да си го дигнеш. Да лутиш по две на едно. Мисля да лутиш по две на... По две консумабълса. На едно. Имаш са и сега да трябва да имаш две точки. И като ги имаш това между другото с... Кажи го. С тия поиза на амутата. Най-долу трябва да имаш за една точка Poison Sense се казва. Като го целиш с пищака, като го пуснеш, после го виждаш колко къде се намира. Еми, аз това ти казвам, аз съм си го взел, както виждаш, защото игра на Poison. Не съм с не. С него съм, нали ти казах. Това станава. Тебе даде ли ти рор, бе? Не. Тебе са пари рори ти даде да даде заедно. Да, бе. Мя, влизи пак. Чекам те. Ма то пише, че си тука. Показва, че си тука. Ти окей, okay, сайдвам. Извън играта ли си? Къде си?
Ало. Не, в играта съм. Бърна ме. Айде, леви, даме седем.